колеги! В тази лекция по 3D Studio Max ще се научим да използваме Extended Primitives, допълнителните примитиви в 3D Studio Max. Ще чертаем векторно, ще добавяме и премахваме вертекси в нашия чертеж, както ще се научим да използваме и линиите на Безие. Да започваме с един кратък преговор от това, което научихме в първата лекция. Запознахме се с основните бутони, като Select and Move, Select and Rotate, Select and Uniform Scale. Разбрахме как можем бързо и лесно да си променяме четирите изгледа, прозорците в 3D Studio Max, както и основното функциониране на менюто Command Panels. Запознахме се и с палитрата бутони в долния десен ъгъл на вашия интерфейс, която ни дава възможност да използваме пълноценно четирите прозореца в 3D Studio Max. Също така разбрахте, че това е лентата за анимация, която ще бъде използвана по-късно от нас. И анимацията в 3D Studio Max е един доста бърз и интересен процес. Това, което ще направим днес, е да разширим познанията си в посока моделиране. Това е един от първите процеси в триизмерната графика. Как се осъществява той? Селектирам бутон Select and Move, припомням, шорткътът беше W, след което се придвижваме към командния панел, или иначе казано бутонът Create. След което отдолу бихте могли да изберете отново Geometry, даващ ни възможност да отворим цялата тази гама от възможности на геометрични обекти. И под Standard Primitives се намира опцията Extended Primitives. Това са допълнителният набор от примитиви, които програмата ни предоставя за употреба. В миналата лекция уточнихме какво означава терминът примитив. Това е основна фигура, която обаче тук, в тази опция, е малко усложнена. Тоест, обектите, които ни дава възможност 3D Studio Max да използваме, са малко по-усложнени. Идеята е, използвайки подходящият примитив, впоследствие той да бъде моделиран, така че да се получи фигурата, която ние бихме желали да изградиме. Това е един от най-основните процеси за моделиране в 3D Studio Max. Тази библиотека от обекти бива да се знае отлично с идеята при поставена задача бързо и лесно да се досетим кой е необходимият примитив, от който можем да започваме да моделираме нашия обект. Нека да изберем, да речем, първият, който се нарича Oil Tank и е един от най-популярните в програмата. Селектираме го, след което селекция върху прозореца перспектива. След което курсорът на мишката, както сами забелязахте, стана под формата на Хикс, на кръстче. Това означава, че в момента сме в процес на създаване, на креейтване. Започвате да създавате, издърпвайки курсора на мишката отвътре навън. Издигам по-височина. И тук имате още една възможност, която липсваше при стандартните примитиви. Можете да направите едно трето движение, дооформяйки вашият обект. Не се страхувайте, ако не сте успяли да го направите първоначално коректно, защото избирайки Select and Move, Modify, имате възможност да промените абсолютно всичко, що се касае до параметрите на този обект. Припомням, гизмото е винаги на наше разположение, за да прецизираме точната ордината X, Y, Z и прецизна локация на нашия обект. Този Alt-Tank има възможност да бъде променен по много характеристики. Както виждате, първоначално това е нашият радиус, който бива коригиран, съответно в посока нагоре или надолу. Височината, изразена чрез параметъра High, Cap High, това е третото движение, за което стана въпрос преди малко. Също така, параметрите, които бихте могли да променяте, са
изразени в band, даваш ни възможност за едно заобляне на ръбовете. Sides, тук бихте могли да увеличите броя на страните. И разбира се, броят на сегментите, които изгражда обект. Увеличаването на сегментите, виждате, че става ясно и от решетката, която се променя, увеличавайки броя на, образно казано, тухличките, които изграждат този обект. И разбира се, процесът на рендериране. Right click върху избрания прозорец, shortcut Shift плюс Q. И виждате обекта, който се получава. Разбира се, гледната точка бива променена по много начини. Това може да стане чрез Ctrl-R или Orbit камера, който се намира в долната дясна част на интерфейса. Всеки един от тези Extended Primitives има различни функции, опции и възможност за корекции. В този ред на думи не е необходимо да ги помните наизуст, а просто да усвоите начин, по който те се моделират, начин, по който можем да си служим с програмата, така че обектите да изглеждат наистина доста по-добре изглеждащи. След като се запознахме с начинът на функциониране на Extended Primitives, то сега ще ви запозная с векторното чертане в 3D Studio Max. За целта отваряте, ето в този левият ъгъл, основните опции на програмата, които ни дават възможност да отворим нов прозорец или просто да си ресетнем програмата с цел забравяне на предишните настройки. Нека да изследваме и тази функция, която се намира под бутона New, Reset. В този момент не бих желал да съхраня сцената. Потвърждавам избраната функция в диалоговия прозорец с Yes. В този нов прозорец ще започна с изследването на новата функция, която се нарича Line. Тя ни дава възможност да изчертаваме подобно на векторното чертане в Adobe Illustrator и в последствие превърнем нашия чертеж в триизмерна фигура. Това става последният начин. Отново, щом има процес на създаване, то е необходимо да кликнем върху Create. Сами забелязвате, че почти всичко в 3D Studio Max започва ето тук, от тази част на софтуера. Щом имаме процес на крейтване, то следващата опция този път няма да бъде Geometry, а опцията Shapes. Shapes ни дава възможност, колеги, да избираме плоски двоизмерни обекти. Такава, например, е векторната опция Line. Селектираме Line в момента. Тук бих ви посъветвал да използвате като пространство за чертане прозорецът Front. Виждате, че отново курсора на мишката е под формата на кръстче, което означава, че кликвайки върху сцената, ние започваме да чертаваме. Ако искате да създадете права линия, то е необходимо да натиснете в процеса на чертане бутона Shift, а при кликване създавате нова точка, известна като Vertex, която, разбира се, в последствие бихте могли да промените като локация, а дори и да я изтриете. Възможностите тук са следните. Кликвайки върху първата опция, първият Vertex, можем да затворим целият чертеж. Close Spline. Съответно Yes и обекта става един цял. Избирайки Selected Move с гизмото, може да придвижвате новосъздадения обект в различните посоки. Следващото нещо, което изниква като въпрос е как този обект може да се моделира. След като е селектиран, то можем да кликнем върху Modify. Line. Забелязвате едно плюсче, което се появява в горния ляв ъгъл. Кликвайки върху това плюсче, пред нас се разкриват трите основни компоненти на Line. Това са Vertex, Segment и Spline.
Тях ще ги изследваме в последствие. Необходимо е да знаете, че Vertex са всички тези точки основни, които ние съградихме по време на нашия чертеж. Кликвайки върху Vertex, то имате възможност с гизмото да променяте позицията на всеки един Vertex. Променяйки позицията, виждате, че това се отразява и върху позицията на X, Y и Z като ординати. Локацията бива променена доста бързо. Тази промяна има възможност да бъде подобрена в зависимост от геометричната форма, която бихме желали да създадем. Това става с right клик на мишката. И тук бих желал да ви запозная с линиите на Безие. Линиите на Безие, подобно на много други векторни програми, ни дават богатата възможност да променим ъгълът и наклонът, по който тези вектори се сключват един спрямо друг. Пример за това е Безие Корнер. Виждате, че се получиха две допълнителни рамена. Имате възможност да изкривите. По този начин. Втората опция, отново right click. Колеги, това е само Безие. Тук рамото, тангентата е цяла и може да бъде осучена ето по този начин. Отново кликвате Corner. И може да изтегляте ъгълът по начин, по който на вас ви допада. И разбира се, Smooth. Възможност за заобляне на избраният Vertex. Всичко това е чудесно, но избирайки рендър, вие ще видите, че нищо не се визуализира на нашия екран. Това е така, защото в 3D Studio Max Line и Vertex формите имат възможност да бъдат използвани като motion графики за траектории. В случая, за да бъде визуализирана тази фигура, то е необходимо да изберете Rendering. Отново кликвате върху плюсчето. Избирате Enable Render, Enable in Viewport и третата опция Generate Mapping Codes. Избирам прозореца перспектива, Render и виждате, че обекта е ясно визуализиран на нашата сцена. Ако желаем да променим обемът на тези гради, които в момента създадохме, то е необходимо да се обърнем към Thickness, откъдето да увеличим съответно, виждате колко драстична е разликата, или намалиме параметрите тук. Имаме и Sides, броя на страни. Може да ги увеличите, да ги намалите, виждате разликата и това, което се получава. Отново рендър. Ако желате, бихте могли да съхраните, спомняте си как ставаше това. И по този начин обекта е визуализиран в триизмерна величина. Ако желаем да не визуализираме в процеса на моделиране обемът на нашата повърхност, то във всеки един момент бихме могли да изключим тези опции в менюто Rendering и да премахнем Vertex, който не би могъл да ни е нужен в последствие. Нека се научим как да добавяме и премахваме вертекси. Премахването е един изключително лесен процес. Необходимо е отново да сме в Line, отново в опцията Vertex, да сме селектирали конкретен вертекс, който бихме желали да премахнем и да натиснем бутона Delete. Ако желаем да добавим вертекс, то тогава е необходимо отново в опцията Vertex, върху нашия чертеж, right клик на мишката и да използвам опцията Refine. След което курсора на мишката под формата на кръстче кликваме на произволно място в чертежа, избираме си Selected Move и ето тук е ново създаденият
нас вертекс, който по същият начин, чрез линиите на Безие, би могъл да бъде променен в посока, която е необходима на нас. Уважаеми колеги, в нашата лекция се запознахме с разширеният набор от примитиви. Научихме се да чертаваме векторно, да добавяме и премахваме вертекси, както и да използваме линиите на Безие. Разбира се, едно от най-важните неща, които научихме, е да визуализираме и рендерираме нашата сцена от така създаденото линейно изображение.